съм роден за мнозина, навярно изключен. Разпилява се ден по ден, просто няма какво да се случи. Помня кога бяхме млади тук и си играехме по тия катерушки. Падали сме, ставали сме, после пак сме падали. Забавно ли беше? Време. Много. Така носталгия ме удря, като си спомна. Други, с което си играхме. Ето слотка тук. Капитане, какво ти е морето? Морето е бурно и студено, но това не ни пречи да се забавляваме и да си припомниме старите времена. Тук си спомням едно време, когато си мислех, че съм капитан на голям кораб и тук се вози моя екипаж. Какво да ви кажа, хора, носталгия. Обаче си е нашата носталгия. Ами тази катерушка е много шарена, много весело изглежда отстрани, но всъщност аз не я свързвам с моите спомени. Моите спомени са как висях от върха на пейките, как си играех на лодките, на старите катерушки, как висях надолу с главата, а тук даже крака не можеш да си покажеш. И дори да искаш, не можеш да паднеш. Не е толкова забавно, както беше на старите. Пък и нямам спомени на тези. Ето на такива пейки първо се научих да се катеря и после да ходя. Макар и по-мъничка и с по-малки размери, не съм се пребила никога. Беше много забавно. И като си по-малък и се струва много по-нависоко, когато се качиш. Чувстваш се на върха на планината. Ами Крисо, вижте, хубаво изглежда тази площадка, обезопасена, мекички плочици, нали, децата да не се удрят, да не знаят, нали, какви са нашите разранени колене, все пак. Огради, това, онова. Обаче пък погледни тази ръжда. Много ли е безопасна според тебе? Нещо и да са безопасни и да не са, по-добре е да не са. По-добре е да не са. Защото забавно ли, ако не паднеш, не щупиш крак, два, ръка, извадиш няколко зъба. Малко да си удареш коленете, юнак без рана няма. Да, такива безбойни белези, какво е това? Да? Българска му Българска му работа. Въобще някакво да говорим. Да. Обичах тези улици в нашия квартал, безкрайни като времето в онези дни. С момчетата из колелото колко съм летял, по улиците шумни от мечтите. Това място преди имаше една люлка, която беше кръгла и беше за 4 човека, но понеже не ни беше чак толкова забавно и сядахме двама един срещу друг и по средата едно камъче и целта беше да запазим баланса, докато се люлеем и камъчето да остане там. Но явно са сметнали, че е много опасно и затова са сложили кончето. Ако питаш, мен си беше достатъчно безопасно. Ние се опитвахме да седнем с 4 човека, всеки на част от люлката и всеки се опитва да избута този срещу себе си. Тук на това място преди имаше една много висока ракета и винаги когато идвах в парка, идвах да си играя на ракетата и беше много забавно на нея и като се качвах се чувствах сякаш наистина ще излетя в космоса, обаче сметнаха, че е опасно и я махнаха. Сложиха много по-скучни катерушки, а докато я имаше, аз като ставах по-висока и всеки път като идвах ми се струваше, че ракетата става все по-малка и по-малка. Тя може би не е била толкова голяма, но на мен така ми се струваше и беше много забавно. Това ми беше любимото място в парка. Булеварда с лиричния ритъм, аз не сменям за Шанзелизе. Тук възкръсват след дългото скитане уморените мимозе. Тук в центъра на София имам
сравнително доста спомени, но не е мястото, на което съм израснал, не е което се чувствам толкова себе си. Къде се чувстваш най-добре? Най-добре се чувствам в Люлин, колкото и странно да звучи. Повечето хора предпочитат центъра, защото по-уреден, по-угледен, Люлин е крайен квартал. Но въпреки това, просто там съм си свикнал, там съм си играл с приятелите. Западния парк е едно много хубаво място, което се намира в Люлин и бих казал, че истински късмет, че го имаме. Поради множеството дървета пресъздава много хубава гориста местност. А ако искаш да останеш сам със себе си? Веднага ще кажа, че ако искам да остана сам със себе си, това ще е Западния парк. И аз там знам поне 3 прекрасни места, в които мога да си остана сам, със себе си, с мислите си. Лятно време да чуя птичките как пеят, да чуя вятъра как повява дърветата и да чуя хубавия звук на листата. Западния парк бих казал, че е много хубава алтернатива на извънградското преживяване. Място, където може да се отиде сред природата в града. А тук в центъра как се чувстваш, когато се разхождаш? Ами не се чувствам толкова спокоен поради причината, че има много хора, пренаселене и за жалост с времето смея да твърдя, че центъра на София западна много от това, което го помня преди 10 години поне. И не се чувствам никак комфортно и приятно, когато съм тук. Аз в тълпата не изпитвам уединение. Се чувствам и част от тълпата на София. Защото аз съм си родом от София, много други хора дойдоха тук, пренасели се, не мога да се чувствам част от тази тълпа. Все едно съм чужд в собствения си дом. Намираме се на мястото, където преди е бил мавзолея на Георги Димитров. Тук са идвали хора от цяла България, за да го видят. Ние не си спомняме времето, когато мавзолея е бил тук. Познаваме това, което е днес. И знаем, че тук имаше инсталация, която хората не харесаха. Сега сложиха друга, която пак не е одобрена от хората. В крайна сметка живота върви и нещата се променят. Аз от своя гледна точка бих казала, че каквото и да сложат тук, аз няма да го почувствам лично, защото моите спомени, моето детство е на друго място. Тук само съм преминавала и съм се чувствала като част от тълпата. Ако искам да се осамотя, отида някъде, където да се почувствам на спокойствие, то няма да бъде в центъра, а ще бъде където са всички мои спомени, където човек може да почувства тишината. Ела в този град на песента. Ела в София, ела в моята журна страна. Ела в София, в моя град, светлините стени и аромат, където ви душа трепти, от кедри топли южни. Харесва ли ти в центъра на София? Центъра на София като визия е интересно, красиво на някои места, но много пренаселено, претъпкано. Чувстваш ли се добре, когато се разхождаш в София? Аз лично не се разхождам кой знае колко много, но когато има такива моменти, в които трябва да ходя до някъде, да, за някои места е по-приятно от други, но центъра не е едно от тези по-приятни места. Ако искаш да се осамотиш, къде ще отидеш? Едно от най-приятните места е Западния парк, поради проста причина, че е най-близкото нещо, което има в София на пешеходно разстояние до планината. Имаш ли спомени от детските ти години, които свързваш с разходките в центъра? Не, единственото, което имам като спомени тук са просто как минаваме с моите родители от вкъщи на някъде и минаваме просто през центъра. Ако трябва да избираш къде да живееш в центъра на София или в Люлин, където живееш сега, кое ще избереш? По принцип бих си избрал Люлин. По-познато ми е, по-вкъщи си ми е. Там се чувстваш вкъщи? Вкъщи се чувствам уютно и приятно. Да, така е в малкия град, този град само